Запознатите с програмата на Тръмп знаят, че неговите двама икономически мислители, които всъщност стоят зад нея, Питър Наваро и Уилбър Рос, смятат, че две събития в миналото, най-вече влизането на Китай в Световната търговска организация, са направили така, че е в неблагоприятно и нафта, извинявайте. Второто на събитие е споразумението за свободна търговия с Мексико и с Канада са направили така, че всъщност Съединените щати са най-големия губещ от тези два акта. И те се опитват всъщност да върнат времето назад, може би буквално казано. И в техния план 3/4 от увеличените ползи, приходи, които се очаква в американския бюджет през следващите 15-20 години, се дължат на промяна в търговската политика на Съединените американски щати, която, както знаем в момента, генерира така сериозни дефицити. Най-вече външно-търговския дефицит. Външно-търговския дефицит. Другите два елемента са съответно данъците и регулациите. С по-малък принос, но примерно да кажем, вече видяхме, че има напредък с данъчната реформа, която като цяло е добре приета сред по-консервативните среди. Няма толкова критики, както към този акт, който сега в момента се извършва. Въпросът е, че такъв е механизма на световната търговия, че е много трудно веднъж създадени отношения на едно място да бъдат поправени в посока, която да не се отрази на други места. И примерно, веднага давам пример, за да е ясно за вашите зрители. Не може от една страна ние да създаваме работни места за един така тесен сегмент, каквото е производство на стомана и алуминий, а от друга страна ние да не отчитаме факта, че контрасанкциите на партньорите от една страна и по веригата засиленият внос и по-скоро увеличената цена на внос ще удари други американски производители, което като сложим чертата може да окаже отрицателен резултат. Ако трябва образно да се изразя, ние се опитваме в момента да превърнем един готов омлет обратно в яйца. Това е което се всъщност представлява тази американска политика. Вие казвате така, обаче Доналд Тръмп каза съвсем друго нещо. Той каза така. Аз увеличавам тези мита и към вас, металурзите, изпълнявам политическите си обещания. Да, вие сте първите, които ще печелят. На което обаче му се казва, да, но колите ще бъдат с по-скъпа така, ламарина и ще струва повече. Тръмп казва, о, не, няма проблем. Те ще уберат тази разлика в цените автомобилните производители, защото аз, спомнете ли си, ви намалих данъците, така че вие ще намалите своя марш на печалба. Така отговаря и на второто, на второто обвинение. Така че, общо взето, той казва, на всяка една критика Тръмп намира достатъчно добър отговор. Така е и ние не можем да го виним в случая, че се изпълнява предизборните обещания. Други въпрос е защо е трябва да дава точно такива обещания, да връща сините екички отново в годините от преди 20 години. Значи има един такъв момент в икономическите взаимоотношения, че ние няма как да насърчаваме определен отрасъл да се развива, ако няма условия той да бъде конкурентоспособен. Значи ние можем да създаваме, да слагаме големи мита, но в края на деня винаги на други места по света се произвежда по-ефтино, по-ефективно и с по-добра добавена стойност. Така че те пак ще влезат в някакво отношение. Няма как да създадат парникови... Всъщност дали Тръмп не блафира? Първо, че има две седмици. Канада и Мексико бяха извадени. Канада и Мексико са временно извадени. Да, там има преговори. Да, защото иска да прави леверидж, така да се каже, върху ефект, върху резултатите от изборите. Австралия също е добър кандидат да бъде изключена. Въпросът е все пак, че Европейския съюз, който има най-голямо влияние в търговски взаимоотношения с Съединените щати, не е изключен. И оттам могат да дадат много неприятни изненади и за Америка. Но голямата цел на Доналд Тръмп е да удари Германия. Защото забележете в обращението и в това, което се казва, са отворени вратите за
едностранни преговори. Тоест на европейците той казва, дайте сега с италианците, французите или съседи, да, кого си да се споразумеем. Германия е стария враг, която реагира изключително остро днес. Германската преса... Защо смятам, че... Да, но Брюксел, да, каза, дума да не става, да, и маслото от фъстъци, Харлей Дейвидсън и какво беше, и уискито ще бъде, да, санкционирано. Защо смятам, че това не е ефективно и правилно, което именно, че той ще се опита да удари Германия. Защото първо, самата Германия има доста много свои собствени... Имам предвид автомобилостроителите, най-вече BMW и Mercedes. Имат собствени заводи в Америка. Никак не е малко. При това има 200 000 работни места, които се държат от германските автомобилостроители в самата Америка. Ама Тръмп казва точно това. Докарайте заводите си тук и няма да плащате мита. По принцип. Те са заводи за коли. Но да, самата... но той казва на всички други. Това от една страна. Друга страна, което е много важно се знае, че германските автомобили те са в такъв клас, че те не се конкурират на база цена. Винаги ще има интерес към BMW, към Mercedes и респективно там има премия за бранд, което може да обере всякакви лофтове. Няма да може да ги дари. Освен да не говорим за това, че китайския пазар се отвори за тези производители и съответно ще бъдат, няма как да бъдат засегнати. Тоест, това са съвсем неефективни лостове за повлияване. Но това, което е дългосрочно изключително вредно, е, че от една страна той се опитва да разруши съществуващи с десетилетия търговски връзки в време, когато самата търговска организация се руши и светът, както предвиждат доста футуролози, пък и икономисти известни, отива към отново борба между търговски зони и съюзи. И сега какво правим? От една страна ние помагаме на Световната търговска организация да се разпадне, защото едностранно налагаме извън правилата тарифи. А от друга страна губим нашите най-близки партньори. Не говоря само за европейците в случая, а и за... Под ние имате предвид Америка и Тръмп. Америка губи... Да, има предвид западния свят като цяло, но Америка губи влияние, защото от една страна разваля взаимоотношенията с Европа, от друга страна с Тихоокеанския пакт, който трябваше да изкубне тези страни от влиянието на Китай. Всъщност той оттам се дръпна и те в момента правят нещо, опитват се самостоятелно да работят, но много трудно ще бъде без Америка. И всъщност по този начин се помага на Китай. Защото в бъдещата търговия между търговските зони, правилата ще бъдат налагани от най-силния и те ще диктуват стандартите, образците. Нещо повече. Знаете ли, че една от реакциите в Китай беше много интересна. Китайците, най-общо казано, или този, който трябва да говори, е упълномощен там да говори, казват: ами дайте да направим нещо като общ съюз срещу Тръмп на европейците. Защото ние, например, внасяме страшно много говеждо месо, можем да дадем на вас. Точно това е, че Тръмп разбутва и геополитиката с това решение. И не е случайно е тази оферта, която за сега не е приета, разбира се, от Европейския съюз, оферта на китайците. Като цяло той се обосновава с това, че всъщност първата му цел е Китай. Иска да удари Китай заради това, че имат огромен търговски дефицит с тях, но Китай са извън челната десетка даже по внос на стомана. Те даже не са в топ 10. И на първо място има продукции. Канада, Мексико, Бразилия, след това идва Европа. Значи след като махнем Канада и Мексико, остават Бразилия, Европа. Бразилия, Русия и Турция са следващите. Русия и Турция всъщност са най-напред. Те ще бъдат повече ударени, дори отколкото... И сега последното, което се мисли, че да се направи компромис на Европа и на Австралия, трябва да се дигнат почти двойно тарифите за Бразилия, Русия и Турция. Да припомните какво стана, когато през 2000-та година американският президент, тогава Джордж Буш, направи почти същото. Мярката беше издържа една година и донесе до тези 200 000 работни места, да, които бяха загубени. Да. Това е сложното за разбиране, че има изключително много взаимовръзки. И дори не е само контрасанкциите, дори само по линията на стойността, просто премества... Капиталът е такъв, че търси винаги най-висока норма на печалбата. Той се движи и мобилен и в момента, когато нещо на едно място е трудно да се прави, той търси начин и как да се прави на друго място. Няма как с протекции
при тези сложили се взаимоотношения да бъде постигнат дългосрочен ефект. Напротив, може да има временен ефект в рамките на мандата, който да донесе евентуално някакви ползи под държавна протекция, да се отворят нови пещи, както каза сега в Илинойс и така нататък. Но реално дългосрочен аспект ще води до много голяма загуба на работни места и най-вече, че може да промени политическите отношения в Съединените щати, ако бъдат засегнати сега в годината на избори за Конгрес, точно тези производства от области, където има републикански конгресмени. Бърбана, Харли, Дейвидсън. Да, точно така. Това са от такива райони. И не знам, за мен е изключително късогледа политика и не случайно неговият главен икономист всъщност подаде оставка.